Въоръжено нападение и взрив в столичен Подлез. Мъж оцеля след среднощната атака. Ексклузивни кадри от престъплението и разказът му от първо лице в репортажа на Наталия Герджикова сега. Около 3 часа през нощта в Подлеза на булевард България, академик Гешов в столицата, двама мъже се подготвят за взрив. Чупят стъклото на вратата на закусвалня и хвърлят няколко шишета с запалителна течност. Следва взрив, а вътре е имало човек. Аз се показвам отзад, развиках се какво правят, оттам един ми насочи пистолет директно към мен, при което аз се прибрах и последва експлозия от бензиновите пари. Всичко пламна. Всичко стана в гъздим. Значи изчаках минута, но просто вече не можеше да седиш и излезнах от задния ход. Ужасът Тодор изживява, докато бил на работа нощна смяна. Приготвил закуските за сутринта. Мислите ли, че някой е знаел, че вътре има човек? Сигурен съм, че знал. Изплашихте ли се много? Тогава не. Адреналинът беше на макс. Сега Тодор се притеснява да ходи на работа. В нощта след взрива, собственикът на закусванията изкарал нощта с него. Това е била запалителна затечност. Помириза, може би бензин, нафта. Бензин, за да запали пространството, а нафта, за да поддържа по-дълго огъня. Собственикът на обекта не разпознава извършителите от кадрите. Не може да си обясни все още и причините за палежа. Не съм убеден, че някой иска да навреди на мене. Няма и причина. Според вас това поръчково ли? Ами така изглежда. Смисъл, изглежда професионално направено. Ако е вандалска проява, никой няма да тръгне да пали вътре с човек. Това опит за убийство ли е, освен за палещ? Според моето лично мнение, да. Подлеза няма охранителни камери. Преди около година имаше жива охрана. Лично съм я засичал доста сутрини, но в момента няма такъв човек. А мисля, че ако има жива охрана, която наистина да се разхожда, най-малкото такива хора не биха посмяли да го направят това нещо. От общината обаче твърдят, че би трябвало да има охранител. До този момент извършителите все още не са открити. Полицията продължава да разследва случая, а Тодор не очаква справедливост. Страх ли ви да идвате на работа? Ами, има някакъв стрес, честно казвам. Отминава ли с дните? Не. За новините на Нова, Наталия Герджикова.